Make the ground shake. Здравейте хора, аз съм Тони Дартклиф и както виждате днес играем на GTA 5. Това е Death. За хората, които не знаят какво е Death, има хора, които са снайпери и хора, които правят този паркур тук. И ние трябва да ги целим. И ако ги убием, печелим. И ако те минат паркура, накрая на паркура има танкове. И ако ги вземат и ни убият, те печелят. Само че няма да стане, защото ги убиваме. Ще ги убием бързо и лесно. Така, добре. Айде, покажи се. Айде, брат. Между другото, първия рунд... ето го там. Първия рунд го изпуснах, без да искам. Съжалявам. Иначе първия рунд аз бягах от тях, от снайперите. Той падна сам. Печелим. След като умре той, печелим. Което ще стане скоро. Айде, той умря. Печелим! Уинър! Така, време за трети раунд. Само, че преди... както казах, изпуснах един раунд, без да снимам. Само, че ме убиха веднага, така че няма смисъл. И без това. Сега ще започваме. Ние да бягаме от тези отрепки. Хора, извинете, забравих да ви кажа как мога да забравя. Значи, сложих си зелени дрехи, както виждате, и станах 80-ти ранг. А на 80-ти ранг отключих много дрехи и всякакви оръжия и всякакви апдейти за колата. Да, това е доста добре. Аз забравих да ви кажа, съжалявам. О, не, за малко да падна, за малко. Добре, така. Значи сега, ето го паркура. Трябва да ходим по това. Само една секунда. Тук да си оправя стола. Добре, готов съм. Така. Айде, газ. Айде, аз ще умря. Сега аз ще умря. Сигурен съм. Ето, казах ви. Умряхме веднага. Аз сега ще го доближа камерата. Една секунда да опра камерата. Добре. О, боже. Доста е трудно. Това Детрън е доста труден. Доста. Добре, така, започваме четвърти рунд. Сега ще започваме трети, само че до тук бъгна и пише четвърти. Наистина бъгна. Така, малко снайпери. Така, време е да стреляме. Къде сте? Его, то стича тук. Не нацелих. Добре. Опа, оцелих го. Веднъж. Още е жив явно. Айде, не, за малко. Айде, умирай. Айде да... тук идва другия. Опа, не, целих. Убих го. Аз съм про. Тук при това... Добре, ето го, той бяга. Стреляй. Пак, не. Той избяга в контейнера. Айде, пак бяга. Изстрел. Не, нацелих. Убих го. Той падна сам. Аз отивам след него. Опа. Ужас. Това го отчете като съм самоубил. Издънка. Започваме рунд номер 5. Така. След издънката. Започваме следващия рунд. Сега ние бягаме и разбира се ще умрем. Няма как. Защото това е мега труден. Са го направили.
създателите на този паркур. Аз ще изчакам първо това жертвата. Той ще е жертва. Бързо, бягай. Ужас. То вярно, че под тази платформа имаше едно нещо, дето като го стреляш гърми. Какво? И загубихме. Не. Ужас. Толкова бързо загубихме. Сега ние ще ги опаткаме с снайпери. Така започваме рунд номер 6, да. Сега ние ще ги стреляме с снайпери. Ще ги убием бързо и лесно. Айде. Това. Айде. Не. Край, това бяга. Айде. Оцелих го. Айде, един падна. Нали? Това не беше човек. Май. Човек ли беше? Не. Живи са. И двамата. Май. Предполагам. Да. Да, живи са. Айде. Не. Не. Айде. Не. Айде, то пак падна сам. Така. Да е жив и здрав. Въпреки че всеки момент ще умре. Аз ще взема патрони. Имам идейка. То други ще умре всеки момент. Ето го. Айде. Аз го... И той падна. Умници. Хора, той е във въздуха. Добре. Мъртъв е. Печели раунд уинър. Героя ми колко готин изглеждаше. Минаваме към следващ рунд. Ето го следващия рунд. Той е 7. Сега, да, ние ще бягаме. Сега ще ни убият. Добре, айде, давай, ти си жертвата. Когато те пуснаха камиона, аз ще чакам това да го взривят. И нашия падна. Супер! Перфекто. Добре, това стрелят ли го? Не. Трябва, това... Съжалявам, ще си покажа пръстите на камерата. Това нещо тук трябва да го стрелят. Чакай, аз ще покажа. Да го стрелят. Добре. Май стрелях по него. Надявам се. Не. Тогава тичам. Бързо. И да, до тук сме. Добре. Живи сме. Ще чакам малко. Да ми мине. Добре. Ще чакам да мине. Добре, мина ми. Тук по-напред не сме стигали. Айде. България. Добре, живи сме. Това отгоре, всякът го стрелнат, ще падне тук долу и ще почне да говори. Айде, това го застреляха. Какво да правя? Взриви се. Сега чакаме, това застреляха го. Бягай! Добре, взех го. Виждате ли, ако виждате тези контейнери тук отгоре, тези контейнерчета, като ги стрелят, те падат долу и могат да ме съборят. Бягай! Живей! Добре, живей. И сега ще... И до тук сме. Фак! Бягай! Не! О, Боже, наистина. Се видим в следващия рунд. Оказва се, че няма следващ рунд. Губим рунда. Добре, поне получихме пачки. Да, загубихме рунда. И хора, до тук ще трябва да приключим с този клип. Благодаря, че ме гледахте. Надявам се да ви хареса този клип. Моля, абонирайте за канала ми. И да, ще се видим в следващия клип. До скоро.